Добър вечер! Това е централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Ясмина Страхилова. Ето и най-важното до момента. Предстоят нови преговори между протестиращите земеделци и правителството. Ефективните протестни действия на фермерите се увеличиха с един час. Новите геномни техники отново на дневен ред. Без резултат приключи срещата между протестиращи земеделци и премиера Денков, който ги покани да подпишат нов меморандум. Преговорите с правителството са започнали с скандал, като земеделците са били разделени на две групи. Едните искат оставката на земеделския министър Вътев, а другата група няма политически искания. Първите напускат преговорите по-рано. От Българската аграрна камара и Националната асоциация на зърнопроизводителите съобщиха, че техните искания не са политически и преговорите с правителството продължават на 9 февруари за уточняване на детайли по механизмите на подкрепа. В съобщение от Министерския съвет заявиха, че на срещата е постигнато споразумение за подпомагането с 150 милиона за секторите месо, мляко, плодове и зеленчуци, мед, маслодайна роза, тютюн и винени лозя. Фермерите удължиха протестните си действия с един час. Времето за протестните действия ще се увеличава с всеки изминал ден, докато не бъдат приети исканията на фермерите. Изключения ще се правят само в събота и неделя, за да не се затрудняват гражданите. Земеделците са на ключови точки в цялата страна с тежка агротехника. Наш екип се срещна с председателя на Съюза на зърнопроизводителите от Пловдив Людмил Работов. По думите му, загубите за сектора са огромни, като например за пшеницата това са 50 лева на декар, в зависимост от обработката и локалните валежи. Нашите искания са така подредени в три направления. Едното е законодателни инициативи, другото е финансова помощ и то веднага, колкото е възможно по-скоро, за да може да не компрометираме пролетната кампания и мероприятията, които така ли иначе трябва да ги извършим по отношение на посевите, които сме засели есента. И не на последно място, международните, където знаете, че либерализацията на свободната търговия на стоките от Украина. Специално ще искаме някаква така бариера, която да ограничи по някакъв начин този внос с цел ние да може да се реализираме нашата продукция. Откъде ще бъде осигурен допълнителен финансов ресурс от 150 милиона лева по украинската мярка? Този въпрос беше зададен на аграрния министър Кирил Вътев от председателя на парламентарната комисия по земеделието, храните и горите Десислава Танева по време на традиционния блицконтрол. Заместник министърът на земеделието Деян Стратев допълни отговорът с детайли по осигурените средства. Средствата, които сме предвидили и са налични в бюджета на министерството, не ощетяват нито една друга мярка и не вземат от нито един друг сектор. На база на много сериозни анализи и назад във времето, от 2 януари целият екип на Министерството, имам предвид финансов и експертен, работи върху тази задача и върху още една, приоритетно, наред с всички останали текущи, от програми европейски, където се предвижда и е задължително съфинансиране от националния бюджет. Исторически назад е доказано, и така се намериха и парите миналата година във второто полугодие, които ги нямаше, че има проекти, които не се случват. На тази база сме направили прогноза и от тук ще извадим средствата, които се умяхме да сметнем, че е в разумния максимум. Да ви представя разбивката в действителност, откъде ще дойдат тези 150 милиона лева.
68 милиона е заложено национално финансиране за 2024 година по интервенции за стратегически план. 57 милиона идват от параграф 43.00 на Държавен фонд земеделие. Както каза господин Вътев, това са неразпределени остатъци. 2 милиона са икономи от преходна национална помощ за овце и кози, понеже там бяхме заложили максимално и дори над максималното бюджетиране, така че след една по-прецизна сметка, един по-прецизен анализ се оказва, че там имаме 2 милиона над необходимите. И имаме още 23 милиона, които по подобен начин са спестени от държавните помощи. Така общата сума възлиза на 150 милиона. Дебатът по отношение на новите геномни техники продължава. На пресконференция по темата в столицата неправителствени организации и екосдружения отбелязаха липсата на по-задълбочени анализи върху човешкото здраве и оценка на риска. Европарламентът прие позицията си за преговор с държавите членки по предложението на Европейската комисия за новите геномни техники. Не сме против науката. Ние сме за науката, но нека тя да ни покаже реално какви са ефектите и какви са последиците и ако ни докаже, че това са безопасни и че няма нищо, което може да се случи нито на земята, нито в храната и хората ще могат да имат избор, тогава да. Големият проблем обаче, който е с новите геномни технологии, е съвсем различен. От 2018 до 2022 те вече се регистрираха във всички големи развити страни с развито земеделие. Северна и Южна Америка, Южна Африка, цяла Азия, Китай инвестира над 1,5 милиарда само в тези технологии. Проблема на Европа обаче е малко по-различен. Европа не отглежда, но внася ГМО, класическото ГМО. Сега Европа иска да забрани, нека да го забрани. Проблема обаче, че тя има нужда да внася. Европейското земеделие е доста скъпо и в един момент, когато ние не можем да плащаме разликата, тъй като тя постоянно се увеличава със световните цени, ние ще бъдем принудени да внасяме и най-вероятно също лицемерно, както е с сегашното ГМО, така ще бъде. И за колегите, които за биоразнообразието, всъщност вчера заедно с гласуването на закона за нови генни техники, се изтегли един много важен закон. Закон за намаляване на пестицидите. Тоест, много по-страшно, ако говорим за биоразнообразието, е вече отказа на Европа от желанието да намалява пестициди, поне за момента. От 8 до 11 януари Плевен става център на пчеларството. Тогава се провежда ежегодното международно изложение. По традиция, форумът се планира в навечерието на Деня на Свети Харалампе и Чудотворец, закрилник на пчеларите. Сред гостите във форума беше заместник министър Деян Стратев, който съобщи, че от 8 до 22 февруари включително започва приемът на заявления по пчеларските интервенции от стратегическия план за финансовата 2024 година. Той припомни, че подкрепата по държавна помощ от типа De Minimis за покриване на част от разходите и осигуряване подготовка за 2024 година е в размер до 7 лева до 150 от пчелно семейство и до 5 лева над 151-то. Междувременно на пчеларското изложение тази година участват над 100 фирми и организации от различни държави. Представят пчеларски инвентари, оборудване, козметика, пчелни продукти, напитки, научна литература и други. Съпътстващата програма включва презентации и дискусии по актуални теми в пчеларството. На фона на масовите протестни действия на фермери, испанският министър-председател Педро Санчес обеща да укрепи националния закон за хранителната верига и да рационализира обработката на помощите от общата селскостопанска политика, за да избегне това, което крайно дясната партия Вокс описа като бунт на тракторите.
Последната реформа на закона за хранителната верига, която има за цел да установи по-справедливи отношения между фермерите, хранително-вкусовата промишленост и дистрибуторските компании, беше приета от края на 2021. В изказване пред парламента Санчес отговори на въпроси от крайно дясната партия Вокс, третата по големина сила и лявата платформа на републиканската група, която има 9 депутати от общо 350 в камарата. И двете политически групи попитаха какви спешни мерки възнамерява да предприеме правителството, за да отговори на исканията на испанските фермери, които през последните дни обединиха сили с европейските си колеги срещу строгите екологични правила на Брюксел и прекомерната бюрокрация на общата селскостопанска политика. Санчес подчерта, че правителството подкрепя селскостопанския сектор с думи и дела, благодарение на политиките, въведени през последните 5 години. Премиерът посочи, че от 2022 година насам правителството е заделило 4 милиарда евро, за да помогне на селскостопанския сектор да се справи с трудностите и също така отбелязва, че фермерите в страната са получили 6,8 милиарда евро от новата обща селскостопанска политика. Какви са възможните пътища за постигане на договорената цел за климатична неутралност на Европейския съюз до 2050 година? Своята подробна оценка по въпроса Европейската комисия препоръчва до 2040 година вредните емисии да бъдат намалени с 90% в сравнение с нивата от 1990-та. Със своята препоръка Брюксел постави началото на дискусия с всички заинтересовани страни, а след изборите за Европейски парламент следващата комисия ще направи законодателно предложение, което ще бъде съгласувано с Европейския парламент и държавите членки, както се изисква съгласно законодателството на Европейския съюз в областта на климата. В съобщението се посочват и редица благоприятстващи условия, които са необходими за постигане на целта от 90%. Те включват пълното прилагане на договорената рамка за периода до 2030 година, гарантиране на конкурентоспособност на европейската промишленост, силен акцент върху справедливия преход, при който никой не е изоставен, еднакви условия на конкуренция с международните партньори и стратегически диалог относно рамката за периода след 2030 година, включително с селскостопанския сектор. Определянето на цел в областта на климата за 2040 година ще помогне на европейската промишленост, инвеститори, граждани и правителства да вземат решения през това десетилетие, за да може Европейският съюз да изпълни целта си за неутралност по отношение на климата през 2050 година. Разходите и въздействието на изменението на климата върху хората стават все по-големи и видими, като само за последните 5 години свързаните с климата икономически щети в Европа се оценяват на 170 милиарда евро. Сега зелената сделка трябва да се превърне в споразумение за декарбонизация на промишлеността, като се наблегне на възобновяемите енергии. Вирусът на птичия грип продължава да се разпространява в Южния Атлантически океан. Властите на Фолклендските острови потвърдиха за 2 заразени пингвина, открити на остров Морски лъв, който е най-южния от архипелага. Първите случаи на птичи грип в Южния Атлантик и Антарктида бяха регистрирани през октомври миналата година. Сега за пръв път са засегнати пингвини, като експертите предполагат, че освен двата възрастни екземпляра, от заболяването са умрели и над 200 новоизлюпени животни. Остров Морски лъв е популярна туристическа дестинация, но от края на януари е затворен за посещения, също като остров Стипъл Джейсън в северо-западния край на архипелага. В момента ветеринарни експерти събират още проби от пингвини, обитаващи двата острова, а властите и населението се подготвят за мащабно огнище на вируса H5N1. Медиите в Великобритания, към която принадлежат Фолклендските острови, съобщават и за друг случай на птичи грип в региона – кралски пингвин на остров Южна Джорджия, който е част от Южните Сандвичеви острови. Те се намират на около 1500 км от Фолклендските. Малко преди нова година британски учени съобщиха, че са открили вируса H5N1
и при бозайници близо до Антарктида. Заразени са различни видове тюлени, а за преносители се смятат вид гръбливи чайки, обитаващи Птичия остров близо до Южна Джорджия. Това беше централната емисия новини на AgroTV. Напомняме ви да ни изпращате видеа и снимки от стопанствата ви или да подавате сигнали за нередности, ако забележите такива. Можете да го направите чрез нашия сайт agrotv.bg. Не пропускайте и публицистиката ни. Така се разделяме. От мен и дежурния екип подготвил мисията новини. Желаем ви приятна вечер, уважаеми дами и господа!